те от нашия щаб. Да, другото важно е все пак, дори не дай си Боже да направи неуспешен опит, едно е на 127 да атакува тежестта, друго е на 130. Иван обаче явно не му пречи. Явно не му пречи, той е доста добър изхвърляч. Виждаме, че баща му вече е прав. Чуди се къде да. Дори да стои. Нормално е за един баща и личен треньор да бъде супер емоционално. Виждал съм теб как гледаш сестра ти, така че е нормално. Ето го очакваме опит, шампионски опит, може би в движението изхвърляне. Шампионски опит, имаше и трудности при изпълнението, определено. Имаше доста трудности, отпусна кръста, лаксите завъртя, раменете това завъртя и можеш тази штангата да падне, което ще е много лошо за първи опит. Абсолютно. А другото, което ми направи впечатление, и признавам се, изтръпнах, имаше 3 секунди Иван Димов да започне опита. Той го вижда долу горе, там и си преценява кога да тръгнеш, защото може да тръгнеш на последната секунда. Да, посочи и той. И той, че е първия, мисля, че си следва твоите стъпки по един убедителен начин. Само, че той е в движението, изхвърлен с златен медал. Само, че той е в изхвърлянето, да. Аз говоря за двубоя, за битката, да. Защото вече води с 4 кг пред Шота Мишвелидзе, 4 кг и пред Павло Залипски. Мисля, че това е една между Ада и Рая в момента. Да. Между, бих казал, нарисуван златен медал и един неуспех. Това е Иван Димов. Да, това беше и за брат му със сигурност. Абсолютно. Браво, Иване! Наистина, в такива моменти шампионския менталитет се показва. Ангеле, ти познаваш Иван Димов, но убеден съм, ще го попитаме в интервюто след надпреварата, но поне според мен тук имаше много болки в кръка. Да, слизайки от подиума. Покуцваше според мен даже. Имаше доста голяма болка, но ето ще се справи с тази штанга, защото наистина тази штанга най-сигурно ще му доведе. Ева, първо да влезем в щитцата. Ето това вече беше най-добрият опит. Да, това категорично беше най-добрият опит и другото, което ми хареса е, че изключително бързо в момента, в който си постави ръцете на лоста по правилния начин, направи своя захват, какъвто би му бил удобен, директно атакува тежестта. То на него такова му е диган, той застава и тръгва, той не е като нас така да вика да крещи, той е много спокоен, той също, но е добър. Добър опит, доста добър опит, бих казал, че това е един от най-добрите опити в момента, който виждам. Това е за Габриел Маринов и мисля, че тази тежест вече ще изхвърли, защото психиката ще му позволи вече, според мен. Да пожелаем успех на Габриел. Това може да е в импулс за него и в битката в двубоя. Както казах, дами и господа, опитът, който може да му отреди минимум бронзовия медал в двубоя. Чудесен. Наистина чудесен на Габриел Маринов. Този трети опит прилича много и на първия от към, бих казал, силата, която демонстрира, начина по който показа, че това е тежест, с която ти ще го кажеш със сигурност, но на тренировка се е справил много пъти. Да, на тренировка той се справи и за момента злато в изтласкване. Абсолютен фаворит е за него. Да. Yeah.
Мисля, че нямаме съмнение, кой най-добрият тласкач в категория до 61 кг. Той на изтласква не се е доказвал на европейско първенство, на световно първенство, доста добър тласкач и затова в момента има наистина възможност да победи. И както видяхме, първи опит беше доста добър. Безапелационен първи опит. Да. Видях, че се татуирал на дясната ръка пистолет, определено ги разби конкуренцията. Да, застреля ги. Застреля ги всички наред. Ето на тежести като спорт. Труден момент. По-интересното е, че той се наслаждава наистина с цялото сърце в момента, Габриел. Честито на България, Габриел Мърнов, европейски шампион, първа европейска титла. Какво ще кажеш, че? Жалко, че нямаме камера, която да показва твоите движения. Ти си го изигра този опит, направи го, макар и седнал в момента. О, смесени емоции виждам в бащата на Иван Димов, съвсем нормално. Трябва да аплодираме обаче тук шампиона. Да. Трябва за сега с тези 281 кг до 15-то място в ранглистата. Отказа се да прави повече опити и преди да станем свидетели на най-приятното нещо, а именно да чуем химна за втори път. Няма да ни омръзне, нали? Не. И утре да го чуем с вънето. Всеки ден, дай Боже, всеки ден да чуем химна на България. Налягане на ставане с химна ще бъде прекрасно. Това за нас, ето, както тръгнахме ни, два медала в първа категория, два медала в втора категория. Точно така. Но това са точно когато ти започваш с европейска титла. Четири европейски титли от твоя страна. Мисля, че три от тези 4 години ние бяхме първи по медали при мъжете. Да, при мъжете, да. 3 от 4. От Иван Димов и неговите 280 кг. Браво на Иван Димов. Този трети опит беше опит на характера, с който той се справи. Габриел Маринов с европейско злато в този момент ни изстрела на първо място в класирането по медали след ден номер 2 от Еврошампионата. По-важното, освен че печели това златно отличие, отново в арена София ще чуем химна на България. Този тържествен миг следва след броени секунди. Please rise if you are able to honor the winner's flag and the anthem of Bulgaria.